Gott. Pack ihn nicht. Sag es dir. Maniak. Warte. Борливо тура, отдачо! Дръпни му задницата, къпчеве! Накони мотора е правите! Не, мотора на дясно! На дясно го накони! Дай! Дай! Готово! Пускай! Пускай мъжката! Браво! Газ. Бутуша. Значи мотора винаги 10 крак трябва да е на спирачката. И като го сваляш тъй мотора, хубаво трябва да гледа предницата надолу. Винаги слизаш в него, нали? И като го наклониш, тежестта отива надолу. Плащаш го и тук, защото ти нямаш къде. И тук го плащаш. И просто го дърпаш към тебе. И като го наведеш, почваш да въртиш кормилото и тя предницата се сурка. Това е. Тук иска скорост. Аз ти казах отдолу само цепиш. И горе вече прицениш колко газ да даваш. Да, не може да даваш газ там. Някак да стане.
само се справя и може има момчета, дет спират там и тръгват назаре. Веднага гасиш мотора, мотора запален, няма да буташ ти къде нютяш. Почваш от начало. Той ще чекай къде. Иначе са таковаш. Иначе пък хубаво, изправя се, обаче... Той буксува, защото вече си в наклона му даваш газ, който за това газ. Идеята е да засилиш отдолу. Да. Да. Тук ще излъжи. Идеята е оттам, той си има пар мотора. Идеята е да може да го засилиш хубаво и вече горе да видиш какво се случва. И цепиш, навиваш, без да е страх. Не навиваш ли, ще паднеш по-лошо. Аз съм падал. Давай, за тебе е ясно. И не гледаш хората, кой откъде се качва, ти си избираш сам пътя. Да, да го знаеш. Не изглежда обаче... Стръмничко и там.